от книгата на Васко. Тъй като осветлението, да ви кажа, не е много силно, ако се запъна на няколко места, да знаете, че е от осветлението. И от диоптрите също. Това е сирена на параход. Така. Момчето бе на цели целенички 5 години. Без съвсем мъничко. Притежаваше спокойния здрав сън на почти 5 годишните мъже и по... Може ли съвсем музичката? Моля, изключете мобилните си телефони. Момчето бе на целенички 5 години. Без съвсем мъничко. Притежаваше спокойният здрав сън на почти 5 годишните мъже и по правило се будеше извънредно трудно. Особено пък, когато трябваше да ходи на детска градина, а то постоянно трябваше да ходи. На мама и татко често се налагаше да го изриват едва ли не от леглото с любимия му камион булдозер с огромната кофа от профи. Такова дете си беше, типично дете, обикновено. Тази странна, фантастична нощ срещу понеделник, момчето пак се изпеше много дълбоко, когато в стаята му се появи Господ Бог Исус Христос. То се събуди само за миг. Още един миг му бе необходим, за да се разсъни напълно и да се втренчи с широко отворени по-детски очи, застаналия до леглото му Спасител. Господ Бог хем приличаше до същ на себе си от релефната икона на стената от тата в хола, хем бе съвършенно различен. Първото, което му изуми детето, бе липсата на трънения венец. А веднага след това то потъна в очите на Христа, които му се усмихваха, галяха го, топлиха го, привличаха го, обичаха го. О, очите на този среднощен Чичо Христос изобщо не напомняха за скръбните очи на оня Чичо Христос от иконата. Малкият не бе оплашен, никак даже. Може би заради тези топли, ласкави очи не се плашеше. Беше далеч след полунощ по земното време. Чудесата не само не свършваха, а като че ли едва сега започваха. Господ мълчеше, само той си знае защо, и докато вдигна детето до себе си на стола, и докато с лекота се набра на мускули, за да се провре сръчно през капандурата, и докато увисна от към стръмния покрив горе, почти до корема си с протегнатата ръка, и докато издърпваше малкия си приятел, прихванал го здраво през кръста. Като перце го издърпа приятеля си, затвори капандурата, изправи се и силно прегърна малкия през раменете. Звездите внимателно наблюдаваха всичко, а луната бързо се бе отдръпнала вляво, та високата съседна кооперация да не й пречи да им осветява покрива. Аз съм ти приятел, нали? Попита сподавено момчето. Ти си мой приятел, Айри, кимна веднага Господ Бог. Да, наистина. Пропуснах да спомена. Детето се казва Айри. Аз също те обичам, добави доверчиво Айри. Приятелю, понаведе се надолу Христос, повярвай ми, ти си готов за чудесата, които ще ти се случат. Всички вие, човеците, сте способни да преживявате чудеса, а мнозина измежду вас вече са и готови. Особено пък ми измежду децата, каквито сте си чудесни. Ти си такова дете. Ти си готов да опознаеш чудесата. Чичо Христос, ти нали винаги разпознаваш готовите за чудеса, прошепна Айри. Винаги. И готовите възрастни, и готовите деца като теб. Ще ти доверя и защо всички сте способни да преживявате чудеса. Защото самите вие сте чудо. Вие хората. Господ Бог внезапно се засмя. Чудо е също, дето понякога забравяте, че сте чудо. Поклати глава. А още по-голямо чудо е, че повечето от вас дори не го знае. Айри доста се очуди на ветрия мотор, сякаш фактът, че хората бяха или разсеяни забравани, или най-често невежи,
беше в реда на нещата и никак не тревожеше Чичо Христос. Хайде да се разходим малко из въздуха, предложи все така ведро Чичо Христос. Ще летим ли? Уточни доста притеснено малкия. Ако решим да се разходим заедно над земята, ще ни се наложи заедно да летим, отвърна приятелят му. Ти можеш всичко, нали? Уточни малко по-спокойно детето. Мога много неща, рече Господ Бог. Мога и да летя. А аз мога да летя и сам, и с приятелите си, които обичам, уточни на своя ред Исус. И как? Хващаме се за ръце и литваме. Това е. Но не бива изобщо да се боим, иначе няма смисъл. Трябва да го искаме, много да го искаме, ала без да се боим. Аз не се боя и го искам. Ще ме почакаш ли малко? Помоли по-детски Айри. Колкото се налага. И сега. Не бързай. Събери мъжеството си на малък голям мъж и не забравяй, че имаме велики дела. Какви цели? Забравяй за целите. О, много велики цели. Погали го ласкаво по главата Господ Бог Исус Христос. По главицата Господ Бог Исус Христос. Първата е един голям красив остров. Помълчаха, а луната грижовно грееше право към покрива. Аз знам, че ти ще ме държиш здраво, проговори детето. Здрав ли те е още? Попита Чичо Христос. Не. Искаш ли да литнем сега? Да. Слънцето ще ни помага. Добре. Хайде тогава. Грабна детската ръка Господ Бог и полетяха над града. А наоколо внезапно стана светло като ден, понеже беше ден. Слънчев, прекрасен, топъл, ранен пролетен ден.